И здравейте хора, здравейте и добре дошли в клип с Martify 1 Ice, за който линк за канала му ще има долу в описанието. Представи се. Ако искаш. Здравейте. Малко лагваш, но няма проблем. Сега си показвам, тук си показвам лоукъра. Имам тук 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стена. Като този ми е най-дък, Sunshine Driver. Имам точно един. И хора, сега да ви кажа обаче най-важното нещо за това видео. Това е видеото, което ще е първото от 7 Days of Profia, в което аз просто в продължение на 7 дена ще качвам без да пропускам ден. И през тези 7 дена вие ще имате възможност да се запишете за giveaway, който ще бъде изтеглен на 7-я ден. Победителят от giveaway ще получи такова, ще играем заедно на Fortnite, ще запишем видео съответно, ще получи и реклама на всичките си социални мрежи и освен това за да се запишете трябва да лайкнете клипа, да коментирате вашия никнейм в Fortnite, да ме последвате в TikTok и в YouTube да ми се абонирате. И това са правилата като цяло, това трябва да го изпълните, за да участвате в giveaway. А сега се мятаме в играта. И хора, вече сме в Battle Bus, само да погледна дали записвам, защото понякога греша. Добре, значи ще скачаме в Lazy Lake. Добре, хора, освен това искам много да ви благодаря за 89-те абоната. Аз направо не мога да повярвам. Започнах годината с 71, минали са 6 дена от началото на годината и вече имам 89 абоната. Та, ако ударим 100, ще има giveaway пак, който ще бъде предполагам същия като този, но могат и да се променят плановете, може например да giveaway на нещо различно. И ако интернета ми спре да лагва, ще е направо муцка. Сега не знам, би трябвало да ме чувате по-добре, защото ми е първия клип с хубавия микрофон, новия. Кажи... Да не започваме като хората играта. Да, искаш ли малко да. Айде, чек спочваме ме. Що, какво има на играта, че да не сме започнали като хората? Къш от моя чест! Къш от моя чест! Аз искам малко. Искаш ли пистолетчето? Не. Добре. То само пистолетчето беше там. Аз тук много леко и технично ще си лутна. Хора, качват се някакви бълъци. Не псувай. Не, това не е псовния, това е истината. Между другото... Златен чест! Златен чест! What the hell? Не! Далеч от мен! Абе, what the... Омри! Какво направи? Пребих някакъв. Дай го шейка. Абе, умри! Умря. Значи, Борите, искам, може да питам нещо, Борка? Питай бе! Добре, искаш ли да стак и искаш ли да... Борка видях преди малко, че нали моята раничка на контора с тези мечове. Като взех кирките, ми се махнаха мечовете от това, от раничката и сега съм без тях. Между другото... ти се слага пак. SMG, мръдни се. Искам да взема моето SMG, ти лоша кола. Махни се. Айде, излез. Не, тази кола не може да излезне, добре. Какво ще направим? Така ще направим. Може да изпълним един челендж заедно. Да убием един гюард. Един робот. Трябва да го умазим. Аз имам един много сериозен проблем в момента, Марто. Защото ние хубаво ще изпълним някой челендж, ама на мен ми трябва помпа. Аз нямам Закъсах. Има най-хубаво на пилита. Аз имам 10 милиона патрона за помпа, но не и помпа. Ама аз намерих патрони. Аз не патрони.
намерих помпа. Драгам помпата. Елате ръчна двама. Чакай! Не мога да ръшна двама, защото мен ме ръшка един. Не бе, брат! Ей, значи... Човек... Убиха ме, брат, убиха ме. И тук, хора, виждате Мартина опасна експедиция към моята карта, за да ме спаси от едно грозно чудовище на име Дефалтка. Дали ще оцелее, ще разберем сред рекламите. Да, я слушам. Не, шегувам се. Какво правиш, бе? Какво правиш? What the hell? Добре, няма да ходиш да ме ребутнеш. Ай. Еймботнаха Марти и това може би ще бъде краят на предаването. Не, шегувам се, ще цъкнем още една игра, но... Аз съм на плюнка живота, аз дори да оцеля. Гледаме битката за оцеляването на Марти в неговата естествена среда. What the hell? Добре, човек. Ето, това е същата дефалтка, която ме уби. Аз му спамих съществуването с SMG-то, обаче. И хора, ето ни отново. Сега пак скачаме в Lazy Lake и пак няма да ни провърви най-вероятно. Аз този път съм застегнал. Аз този път мисля да скоча в Lazy Lake, да си лута, да ходя в Counter-Heaven и си взема... Аз в Counter-Heaven няма да стъпвам. Що? Това е ужасно отвратителна локация. Още в първите дни на новия сезон, просто като видях тази локация Counter-Heaven и направо ме заболя. Надявам се, хора, да ме чувате много по-добре и да не ми чувате бръмчащия комп, защото в момент съм със слушалки с микрофон. И Бори се чувства добре. Да, чувствам се добре. И не ми гърмат ушите. Което е най-важно. И не се чува някакво спамене с някакви оръжия, докато играя, защото не е приятно съседите да слушат как аз спама и едновременно с това си говоря с Мартифай. Искате ли да ви кажа една голяма тайна, хора? Мартифай всъщност се казва Марти. Някой ме спами. Гаси хората! Добре, аз идвам. What the hell? То даже не го видях! О май гад! И хора, ето ни отново. Сега къде ще скачаме? В Плезант. Не, в Плезант. В Плезант, защото в Плезант ние винаги сме прота. Значи, хора, този сезон ние направихме първото си виктори заедно. Така че, Марто... Аз никъде не съм щастлив в този пак, защото никога. И двамата сме много силни. И двамата сме силни, но ние сме силни по-отделно. Не силни, да. А като се събереме заедно, ставаме така комбинация, каквато видяхте преди малко умрял от един единствен човек. Като аз се наврях в него и аз даже не го видях, аз още не мога повярвам. И това го направих на видео. Гати. Аз просто съм по смешището на българския Fortnite. Хора могат да се съпортят и за моят канал. Защо след малко ще снимам и аз видео? Да, и той ще снима видео, обаче след мен, защото много мрънка, че съм си бил рекламирал giveaway. Той искал си покаже локъра и ми мрънка, че съм си рекламирал giveaway. Буквално аз искам да си покажа си преброя скиновете, да си преброя... Ма брой си ги, ама аз имам giveaway. Ама ти си като, може да пуснеш за giveaway от TikTok и YouTube и да си Да, и само да повторя условията за giveaway, защото може да сте ги забравили. Не, шегувам се. Просто вижте началото на клипа, ако сте видели. Майко! Чакай, то няма ме убие. Умри! Айде, загивай. Загивай, моето момче, загивай. Загивай. Майко. Майко мила. Падна ми се. Просто не знам какво да кажа за това нещо. Добре, Марто. А в момента гледат аз по колко малумен начин седа и си подреждам локера, докато ти умираш. Наистина, няма толкова добър съотборник като мен. Не мога да повярвам как изобщо ме уби една тупа дефолтка.
Не знам, наистина. Чак. Между другото, хора, това, което виждате, не е лоухак, просто са ми бъгнали текстурите. И мога да ги виждам през стените. Което е малко странно. Ето, например, той е тук отдолу под мен. Искам да ви кажа, Хора, гличнала ми е играта. Моля ви, не ме репортвайте, защото тук просто ми е гличнало. Майко! Защото я по същия начин, аз му казах. Аз знам как да си ги оправи то. Да, като си оправя графиките, аз не го използвам това, за да печеля по-лесно, не си го представите така. Просто съм много добър и са ми бъгнали графиките. Има едно специално такова. Когато си много добър, ти бъгват графиките. Дефолт арми. Дефолт арми? Добре, Марти, браво. Това е новия девиз на Andy Studio. И сега обаче съм сигурен, че хората, които аз казах, че нали, на най-добрите им бъгват графиките, и хората ще влезнат да ме хейтат в коментарите, че не съм бил добър, защото има хора, които нямат чувство за хумор и не схващат шегите. Да. И между другото, благодаря ви за всичките тези показвания на клипът с камерската групировка, именно Philip BG и M-Tigers, като това стана най-лайквания ми клип ever. В смисъл, най-лайквания клип, който аз някога съм имал. И стискам палци ние да вземем да направим някоя виктори на това видео, защото ме боли сърцето вече. Не знам. Къде ще скачаме? Pleasant. Добре, пак. Пак Pleasant, защото сме прота в Pleasant. Хора, вече влизам тук в Pleasant. Марти пак ми се кара, че съм бил паузирал видеото. Ами хора, не искам да гледате 30-минутно видео на двама не особено добри играчи на Fortnite, които умират през 20 секунди. Искам да не ви изглежда толкова мъчително. Защото все пак клиповете аз се старая да изглеждат хубаво и да приличат на нещо. Аз ще видите и клипа на Марти. Той мисли, че също ще го направи много хубаво. Той даже за разлика от мен на компютър си обработва клиповете. Така че неговия клип се очаква да бъде по-хубав от моя. Освен това, той ме съветна, че има един видео едитър, който си е включен в самия... Microsoft. Да, в самия... За обработка. Омри! Айде. Аз искам да кажа нещо. Какво важно имаш да кажеш, кажи? Да, то е безплатно и си е изтеглено и ако искате да го ползвате, благодарете на Марти, като се абонирате за канала му. Не, аз просто съм босът на рекламите, човек. Просто няма толкова добър на рекламите като мен. Мога да рекламирам за всяко нещо, което си казал. Ела тук теймбот на моето момче. Майко, не, човек. Той я имаше помпа. И хора, ето в момента сме вътре в играта и има вероятност да ни убият много тежко. Има и вероятност да не ни убият много тежко. Така, аз ще си лутна къщата. Марто казва, ако те бият да идвам. Да, много му лагва интернета на Марти, така че абонирайте се за канала му, за да не остане тъжен заради интернета си. И сега, ако още някой вземе да ме ръшне докато съм в тази къща, ще го пребия. Защото аз съм много опасен. Между другото, хора, имах намерение да си смена скина, защото това ни е последната игра и малко с по-различен скин да играя. Уви, забравих, че го имах като намерение, затова.
Да, това искам да го сложа като музика, като бекграунд музика. Би звучало много яко. Аз Ама явно нямам. И не знам защо го нямам. Какво нямаш? Интернет ли? Ами да, не знам защо го нямам. За пореден път. What the hell? То къде е? Този къде е, бе, човек? Той е отдолу, той е отдолу, той е отдолу. Той е точно под мене, сега само трябва да му влезна. Плюк. Сега ще го ръшна. Не, не пак. What the hell? Оле, мале, как го еймботнах. Не, човек. Това ти ли си, бе? О, майко! Айде. Загивай, пичага. Така. Там има още един, който искам да го умъртвя. Чакай. Той умря, добре, супер. Хипер мега яко. Това не прозвуча така, както исках да звучи. Няма да записвам видео. Защо? Кое? Защо няма да записваш? Леле, човек! То как му върза. Тук е. То много му върза, Марто. Сега те намира с картата. Аз скачам през прозореца, ап! И бягам, и то ме уби. Айде, Марто, в теб ми е надеждата. Можеш да го убиеш, аз го оставих на едно. Остави го на едно. Браво, бе! Машинка! Хайде. Много си добър. Даже и с лош интернет пак ме кериш. Ето, виждате ли? Това е Fortnite Pro Player. Къде ти е картата, бе? Ето я на чадъра. Направо не питай, човек. Опитах се да избягам от него, като скоча на чадъра, обаче явно като си нокнат не ти отчита чадъра. И виждате как на Марти играта му бъгва безмилостно. И виждате и моя 20-минутен клип. Да. Боли ме сърцето за Марти. Да. Да, няма шанс, ти просто толкова слагваш. Добре, айде, Марто, пробвай се. Да, бе, ще се Пробвай се, ще ми изкериш играта. Вярвам в теб. В момента виждате, може би, най-напрегнатата част от нашия видеоклип, който по принцип е скучен. Леле, как ти лагва микрофона. Добре, това е най-напрегнатата част в нашия видеоклип, хора. Какво? Откъде извади тази кола? Какво правиш? Окей. Не знам какво става с интернета ти. Впечатлен съм. Марта, на тебе! Казах ти на тебе. Ще го убиеш. Айде, дай му. Дай. Браво, бе, машина. И то с... И то слаб интернет. Браво, бе, човек. Виждате машината, която ми кери играта с слаб интернет. Май му се оправи интернета, поне така ми изглежда. Не ти препоръчвам да го стреляш обаче, защото е много тегав. И с 400 шилд, така че по-добре. И ако искаш ме ревайвни, няма да откажа да ме ребутнеш. Най-близкото място, освен Лейзи. Най-близкото място, освен Лейзи, да ти маркне, сегичка. Мап. И в момента на къде искаш, ритейл или на... Добре, айде ти ходиш към ритейл, така че няма какво да те питам. Тук Roblox студиото ми се зарежда. Добре, защо ми зареждаш Roblox студиото? Аз не искам Roblox студиото.
Айде, Марто. Можеш. Мога, това не спира. Това не спира. Нещо спира, няма как. Хора, тук Марто със слабия интернет ни кери играта. Не знам колко пъти ще го кажа, но си е истина. Айде, ревайвайме, ребутвайме, де. Добре. По-добре е така. Леле, човек. Ето, това е най-напрегнатата част от нашото видео. Аз дори не вярвах, че ще ме ревайвнеш. What the hell? Добре. Не, Чакай. не. Еймботвам го с пистолетче. Еймботнат. Не, чакай. Не мога. Той има помпа, прост човек. Той е с синя помпа, аз с сиво пистолетче. Хора, това ще е края с късния видеоклип. Ако ви е харесал, може да оставите един лайк, да се абонирате за канала и да се запишете за giveaway. Айде, бай-бай!